Псалом 8. За първия певец на гетски струнен инструмент. Псалом на Давид. Господи Боже наш, колко е величествено Твоето име по цялата земя! Твоята слава се простира над небесата. От устата на младенци и кърмачета Ти си подготвил похвала. Когато гледам Твоите небеса, делото на Твоите пръсти, луната и звездите, които си поставил, казвам си: какво е човекът, да го помниш, и човешкото същество, да се грижиш за него? Понижил си го малко спрямо ангелите, с слава и чест си го увенчал. Поставил си го да владее над делата на Твоите ръце. Покорил си всичко под краката му. Волове и овце, така също и дивите животни, птиците в небето и рибите в морето, всичко, което прекосява морските води. Господи Боже наш, колко е величествено Твоето име по цялата земя!